Добро утро, българи, и честит празник! 134 години от Съединението на България. На 6 септември тази година празнуваме 134 години от Съединението на България. През есента на 1885 година България защитава правото си да върне в границата си земята, която й принадлежи. Разбира се, това ще бъде една от основните теми в днешното издание на Добро утро, българи, но преди това, веднага след кратката ни новинарска емисия в минутите след 8 часа, при мен студиото очакваме да влезе Десислав Чуков, заместник-председател на политическа партия Атака. С него, разбира се, основната дата, 6 септември днес, ще обсъдим и актуалната политическа обстановка с няколко акцента. Разбира се, първият е за това как Каракачанов и Симеонов върнаха реално противоконституционното движение ДПС да стане отново трета политическа сила в Българското народно събрание. Тема за анализ в минутите след 8 и 10. Веднага след това, в минутите след 8.30, при мен в студиото пък ще влезе професор Станислав Станилов, също народен представител от политическа партия Атака. Тема на разговор с него ще бъде днешния ден, 6 септември, отбелязваме 134 години от Съединението. Не на последно място, разбира се, и кратък акцент върху, за съжаление, поредният изкуствено създаден дипломатически скандал между България и Русия. Повече в минутите след 8.30. Вие пишете ни винаги на sutrin@alfatv.bg, както и винаги може да намерите на страницата ни във Facebook. Добро утро, българи! Днес православните християни почитат паметта на свети мъченик Евдоксий. Той бил военачалник при царуването на Диоклетиан. Живеел като ревностен християнин. Избухнало жестоко гонение срещу вярващите. За да запазят живота си, много християни напуснали жилищата си и се отдалечили в пустинни места. Там намерили убежище. В пустинно място свети Евдоксий намерил убежище с жена си, Василиса и децата си. Отряд войници бил изпратен да го търси. Войниците дошли на онова място, срещнали го, но не го познали. Запитали го дали знае къде се крие военачалникът Евдоксий. Той ги приел в новото си жилище с топло внимание. Нагостил ги, дал им възможност да си починат. Накрая им открил, че той е именно търсеният военачалник Евдоксий. След като успокоил семейството си и го получил как да живее, Евдоксий заминал с войниците за главния град на оная област. Управителят го повикал на разпит. Предложил му да се откаже от вярата си, за да запази живота и военното си звание. Поискал от него незабавно да принесе жертва на идолите. Евдоксий решително отказал. Смело изповядал вярата си в Господ Исус Христос. Управителят заповядал да бъде взето оръжието му и да бъдат снети от него знаковете на военното звание. Този фанатизиран езичник изтръпнал от ужас, като видял как много от присъстващите на разпита войници се разоръжили, хвърлили от себе си знаковете на военното звание и едногласно изповядали, че са също християни. Изповедниците се оказали толкова много, повече от 1000 души, че било решено да бъдат наказани само най-главните между тях, военачалниците. Скоро Евдоксий бил изправен отново на съд, след като наново твърдо заявил, че никой не ще го отклони от Христа, Спасителя. Той бил подложен на люти изтезания и накрая осъден на смърт. По-късно в Цариград бил построен храм на името на свети мъченик Евдоксий. Отново, драги зрители, честит празник! На 6 септември празнуваме 134 години от Съединението на България. Повече в следващите минути. България и Източна Румелия. То се случва през есента на 1885 година и е координирано от българския таен Централен революционен комитет. На този ден народът отхвърля една несправедливост, наложена от великите сили през юни 1878 година. Берлинският конгрес от 1878 разделя България на княжество България и Източна Румелия. Останалото под османска власт българско население се стреми към обединение с освободените българи. През 1880 година е създаден българският таен Централен революционен комитет, чиято основна задача е да осъществи обединението на княжеството с Източна Румелия. За да се координира работата с местното население, се учредяват и комитетите съединение. През месец февруари 1885 начело на комитета застава Захари Стоянов, който подкрепи идеята съединението да стане под скиптъра на княз Александър I Батенберг.
Ролята на българския княз в този момент е решаваща, защото ако той в качеството си на лоялен васал на Османската империя откаже да признае акта на съединението, въпреки силната народна воля, начинанието е било обречено на неуспех. На 6 септември 1885 в Пловдив навлизат отрядите на Чардафон Велики и майор Данил Николаев. Арестуван е областният управител на Източна Румелия Гаврил Кръстевич. Създадено е временно правителство начело с доктор Георги Странски, което обявява присъединяването на Източна Румелия към княжество България. Два дни по-късно Александър I Батенберг с манифест утвърждава присъединяването на областта и приема да бъде титулуван занапред като княз на Северна и Южна България. Пристига в Пловдив и определя за свой помощник в Южна България доктор Странски. Въпреки съпротивата на някои от големите сили, Съединението получава дипломатическо и международно признание. Това става чрез така наречения Тубханенски акт на 24 март 1886 година. Спогодбата е подготвена от българския политик и дипломат Илия Цанов и негов екип. С подписването на договора България и Османската империя постигат споразумение, според което княжество България и Източна Румелия имат общо правителство, парламент, администрация и армия. Единственото разграничение между двете части на страната, запазено до обявяването на независимостта на България през 1908 година, е това, че българският княз е формално назначаван от султана за генерал-губернатор на Източна Румелия. Денят е обявен за официален празник на страната с решение на Народното събрание от 18 февруари 1998 година. Студиото на Добро утро, българи. Уважаеми зрители, вече Десислав Чуколов, заместник-председател на политическа партия Атака. Добро утро, господин Чуколов, и честит празник. Честит празник на всички българи, честит празник на екипа на телевизия СКАТ, телевизия Алфа, но и на телевизия СКАТ. Нека и те. Но и на телевизия СКАТ, и на телевизия България 24. Но само като се замисли човек как днес говорим за съединението, за обединението, да, претендират доста телевизии да отразяват патриотичните действия на български политически сили, но в крайна сметка дали наистина го правят, дали наистина тези политически сили, които претендират да бъдат такива, които днес ще се наредят техни представители на празниците в Пловдив и в страната, дали те ще демонстрират обединение. На думи може би, но на действия какво се получава? На действия знаят прекрасно нашите зрители. Последните няколко месеца се демонстрира всяческо желание, неистово желание създателя на Обединение патриоти, Волен Сидеров, да бъде отстранен от Обединение патриоти. Не го ли направиха? Направиха го. Народните представители от Атака, членуващи в Обединение патриоти, да бъдат изключени от Обединение патриоти. Партия Атака, един от моторите, мотора на тази коалиция, да бъде изключена. Симпатизантите на Атака, които гласуваха и на президентските избори, и на местните избори, те да бъдат изключени. Да им кажат, не, вие не сте патриоти, вие не сте хора с национално мислене, вие сте някаква претурка, която сме ви използвали известно време за гласове, сега вече не сте ненужни. Сега тези хора ще ми говорят на нас, на зрителите, на българското общество за обединение. Еми, аз не го виждам това обединение реално. И тук то това е и гротескно, защото сега, например, от ДПС, какво си мислят? Виж ги те. Обединени патриоти били, говорят за Съединението прави силата, говорят за България над всичко, да се работи по всякакъв начин с общи усилия за България, а те изключват Атака. Ето това показва всъщност, що за патриоти са тези, които правят тия мерски действия. Когато казваме Каракачанов и Симеонов върнаха ДПС на третото място в парламента, лъжа ли е това? Хипербола ли или е това самата не е лъжа, истина? Това си, ако щете, и математическа истина. Те имат определен брой народни представители ДПС. Така наречените, тези, които остатъците от Обединени патриоти, са 20 човека. И по този начин ДПС отново е трета политическа сила. Дет се казва, заради действията на Симеонов и на Каракачанов, ДПС сигурно банкет са направили. Ваши, именно тези двамата ваши бивши колеги, ако мога така да се израза, се биеха в гърдите в продължение на 2 години, че са успяли да изместят ДПС. Сега го върнаха. Биеха се в гърдите, сега го върнаха и Симеонов видях в някакво интервю, мернах, че го признава това нещо. Каза, да, за съжаление да. Така. Той съжалявал за това. Всъщност, човек, който е позволил личната ни приязан, да вземе връх над партийната, над общонационалната кауза, над
Обединението на българските патриоти, да, над девиза Съединението прави силата, личната неприязан взима връх и резултатът е такъв, но явно така, човек, който се води от лични чувства спрямо обществените, спрямо другите фактори, как се нарича, егоист. Господин Чуков, цитирахме господин Симеонов, няма как да не пропусна да цитирам и господин Каракачанов. Не само класици, радостта. Класици, но да, така или иначе трябва да подлежат и техните думи на коментар. Каракачанов, основната му теза беше, че вие сте ги обиждали, саботирали и не сте ходили на работа и всъщност заради всичко това се случиха и тези действия сега. Какво му отговаряте на тези думи? Саботирали, вижте, знаете прекрасно, че един сериен убиец, жесток сериен убиец, който е в затвора, ако отидеш да го питаш, защо бе мой човек, що така се получи, що я докара до тук, такова оправдание ще ви даде. Такова оправдание ще ви даде, даже ако някой е така с пълни стабилно мислене, може и да му повярва. Каракачанов, Симеонов може да вадят аргументи, откъдето си искат и както си искат. Това са пълни глупости. Това са пълни глупости, защото зад тези фрази те крият своята управленска неспособност. Затова, че коалицията, която Сидеров създаде, Обединени патриоти, ги постави на власт, реална власт. Реална, не законодателна. Реална, изпълнителна власт. И двамата бяха вицепремиери. Каракачанов силов вицепремиер, който отговаря за армията и за Министерството на вътрешните работи. Това е много важно да се отбележи. Министерството на вътрешните работи, от което зависи дали малки населени места се пазят, дали българските граждани са сигурни, дали има достатъчно полиция на определените, на рисковите места, които да направят така, че престъпниците не се разхождат безнаказано. Това за Каракачанов. Симеонов имаше 6 ресора, един от които демография. Нещо, което е изключително важно. Темповите на намаляне на българското население ги знаем прекрасно, обсъждали сме ги стотици пъти в телевизия. И да, те бяха с реална власт, но не свършиха нищо. Каракачанов си направи милиардни сделки, които ние критикуваме естествено, защото са в наш ущърб. Наш ущърб. И на българската нация, естествено, на българския национален суверенитет. Симеонов, майките с деца го изгониха този човек, защото той си позволи такива грозни неща да говори. Един друг негов депутат, несретник, обясняваше как такива деца трябва да бъдат давани на домове и да забравим за тях едва ли не. И когато ние критикуваме този тип поведение, медиите така услужливо казват, те нещо се карат. Те нещо се карат. Ме той Сидеров пак ги подхвана там нещо, те се карат помежду си. Прехвърчат искри или такива глупости. Когато виждаш нещо от първо лице, защо? Защото това са ти доскорошни коалиционни партньори, които ги познаваш, знаеш им програмите, знаем какво сме обсъждали преди да влезем в този парламент, когато сме се събирали да обсъждаме каква ще бъде програмата на Обединени патриоти в това народно събрание. Знаем какво е в главите ми, ако щете. И сега те не го правят. Какво да мълчим ли? Това щях да ви попитам, разбира се, и не толкова като колкото журналист, като български граждан, като избирател на Обединени патриоти. Всъщност, 2017 всички сме гласували за програмата, под която се подписаха и лидерите. Да, където пише, че не трябва да има чужди военни бази в България. Каракачанов след това ги отрича. Където пише толкова много неща, които сега... Две години когато, по-късно. Не, има една така поговорка, дай му на човек пари или власт, той е едно и също в случая с тях, и им гледай сира. Ако е свестен, това е голям тест. Да. С много пари един човек как се държи? Дали наистина вършиш работа или така почваш да се самозабравяш и да живееш в облаците, без така да си даваш сметка обикновените хора как живеят. Еми видяхме тези двама вицепремиери как се представиха и за съжаление един продължава да се представя в тая негативна светлина. Ако щете и вчера имаше така прения в пленарна зала за закона за военното разузнаване. Нека да поговорим и по тази тема. Те не се справят. Ние имаме пълното право, ние имаме задължението. Задължението пред нашите избиратели на Обединени патриоти 2017 година да ги критикуваме и да искаме те да вършат това, за което са избрали. Господин Чуково, вчера лидерът на политическа партия Атака Волен Сидеров отново с емоционално, силно изказване от трибуна в Народно събрание. Накратко въпроса ще го задам, който зададе въпрос господин Сидеров от трибуна. Каракачанов да подаде оставка, ако правителството иска да оцелее за някой нов БТХ-ро или ВМРО променя закона, целият закон за военното разузнаване. Темата е изключително специфична, но все пак какъв е вашия коментар от всичко това, което наблюдахте вчера и в зала? Батехаро малко
не знам, получих информация, че някакъв инсулт или инфаркт, някакво тежко състояние. Такова. Не правя спекулация тук за клетвата на ВМРО, че някой, ако предава съратниците, какво го застига. Има такава клетва, така доста като циганска клетва малко. Но както де, става въпрос за българското разузнаване. Военно разузнаване, което е една от най-старите служби в България. Да. Изключително важна служба. В момента се нарича военна информация. Информация. Така се нарича службата, не е военно разузнаване. Иначе закона се казва военното разузнаване, но самата служба се нарича военна информация. Ясно е, че след 89-90 година идвали са служби чужди, естествено, и са казвали това вашето военно разузнаване, да. Пред десетилетия е било много силно. Сега, ако обичате, обаче, всичко трябва да се приключи. И тогава са го приключили, са така, ако щете и перверзно са сменили името, военна информация да бъде. Това какво означава? България, ако има намерение да води военни действия на чужда територия, контингенти, ако ние имаме, които Каракачанов, между другото... Той обеща, че ще ги изтегли, ще ги върне в България, но не са изтеглени. Като не са македонска сватба обещава. Но тази служба, беше повода вчера да се замислим и за обсъждането, как да бъде избиран шефа на тази служба, беше и повод да се замислим какво всъщност представлява тя. Да, България е лоялен член на НАТО, знаете ги тези мантри, които от сутрин до вечер по телевизионните студия изтъркани политици ги доизтъркват тези фрази. Военна информация до какво се свежда в момента? До това да получаваме регулярната сводка от НАТО, която може да отвориш някой сайт и да я прочетеш. И когато, където има български контингент, в последния момент може би да им кажат, тя вашите войници да не минават оттам, да минат оттам, защото там може би са понапили няколко американски войници, може да има приятелски огън. Каквито случаи имаше, нека да не забравяме това. Имаше преди 10 и повече години случай, български войник беше убит в Ирак от приятелски огън, така наречен. От американски льохман някакъв, който решил да постреля, защото го е било страх. Е, това е истината за това. И тази служба, военна информация, всъщност, тя вместо да събира информация в чужбина, нека тази служба така малко военна информация все пак, да събира информация в България, какво е настроението на българите, кое е така, какво е вижделението, виждането на българските избиратели и граждани за това българската военна машина, така да кажем, българския военен комплекс, българските военни, срещу кого трябва да се приготвят за война? За какво се харчат тия милиарди? Да се бием с Русия, която и на днешния ден има релация, защото има репарации, които са платени от руската държава, за да го има това съединение, което сега е така, няма да бъде споменато. Не. На... Ще бъде споменато, че Русия е била против съединението, ако трябва да се връщаме и следиме сводките. И такива глупости, че чуем днес. Но всъщност военна информация да се поинтересува, да събере информация какво е настроението, какви са вижделенията на българския народ, срещу кого трябва да се използва военните ведомства на България, срещу кого трябва да се използват. И тогава ще си дадем сметка, че каква натовска държава, какви петля, какви милиарди трябва да бъдат харчени. Това е перверзната истина за така наречената служба военна информация. Която от ваши думи и от това, което разбирам от това момент, се превърна просто в един пощенски клон, който разпределя информацията от НАТО, превежда и пуска всъщност... Пощенски клон, който всъщност има и правомощия, между другото, които не са малко правомощия за събиране на информация. И сега въпрос е Каракачанов, защото той е принципал, така да се каже. Той е човек, който ръководи тази служба, бидейки военен министър, как ще използва тази сила? Да. Господин Чуков, имам последен въпрос към вас, ако може да обобщиме разговор и ситуацията в актуален политически план във връзка с събитията от Народното събрание. Партия Атака ще се яви на предстоящия местен вод без НФСБ и ВМРО, до това, което разбирам до този момент. Все пак избирателите търсят отговорност. Предполагам и на вас са ви го задавали този въпрос. Какво се случи с тези 300 лева? Какво се случи с обещанията? Повече негативи ни ли понесохме от НФСБ и ВМРО? Каква е вашата оценка? Предвид и старта на вече започналия нов сезон. Тези милиарди, които бяха дадени за самолетите, милиардите, които се чува в българското обществено пространство, се изнася и тази информация за закупуване на нови. Нови бронетранспортери, такъв тип сухоземна техника. За закупуване на кораби се отваря също дума. Няколко кораба в Черно море, които да бъдат. С тези пари
с тези пари, пенсиите на българските пенсионери щяха да бъдат над 300 лева. Тези пари, подписът, който стои под тези суми, е на Красимир Дончев Каракачанов. И това действие, този акт, пари да отиват огромни, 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 зверски огромни средства да отиват за военните компании на САЩ, на Германия, на други държави, тези огромни средства са в чужди джобове, а тези средства трябваше да бъдат в джобовете на българските пенсионери. Е, това на Каракачанов никога няма да го простим. Той ако иска да ги обяснява нещата, да нарича, да обижда, виждам го, че се изпуска нервите. Ако иска, нека да го прави, да обижда, да кипи в собствената си злоба. Но българските избиратели няма да му простят това. Благодаря ви за разговора, който проведохме. Уважаеми зрители, преминаваме и към изказването на лидерът на политическа партия Атака, Волен Сидеров, вчера от трибуна в Народно събрание. При управлението на министърът на отбраната Красимир Каракачанов, военното разузнаване е пред фалит. Това каза от парламентарната трибуна лидерът на Атака, Волен Сидеров, по време на дебатите до президентското вето върху закона за военното разузнаване. Според Сидеров по темата не е имало обществена дискусия. Националистът припомни сделките на военният министър Каракачанов за продажбата на апетитни имоти и за закупуването на изтребителите F-16, като добави, че ако правителството иска да оцелее, вицепремиерът би следвало да подаде оставка. Уважаеми господин председател, колеги, аз подкрепям и двете процедури. Между другото, колегата Попов ме изпревари, ще го предложа същото. И министъра на отбраната, и президента трябва да са тук, тъй като ние днес обсъждаме какво? Дали да приемем ветото на президента върху един очевидно лобистки закон, поправка в закон, и по тази тема нямаше обществена дискусия. Затова аз и моите колеги от Атака ще се посъветваме как да гласуваме, но е необходима дискусия. Дискусия нямаше. Това, което тук чухме, не беше дискусия по същество. Дали да е цивилен или военен шефа на военното разузнаване, не знам дали е тема. Той имаше цивилен, Йордан Бакалов. Смениха го с поправка в закона. Сега е военен, иска се отново поправка, за да бъде отново цивилен. И аз питам, кой ще е новият цивилен, поставен като шеф на военното разузнаване? Затова тук е нужно да бъде министър на отбраната, за да го запитам директно в лицето. Кой ще бъде това? Отново Йордан Бакалов, който вече е бил, има опит, или Бате Харо, който вече е на свобода? А той е длъжен да отговори, защото това е важен въпрос. Военното разузнаване, тук каза един колега, то съществува 128 години, преживяло е всички превратности на българската трагична и драматична история, преживяе и годините на прехода към хаоса. Сега обаче, при управлението на министъра на отбраната на Каракачанов, военното разузнаване е пред фалит, пред срив. Същият този министър, който с лека ръка даря 2 милиарда, за да купува чертежи, на които са нарисувани самолети, но не знам дали са и нарисувани. Същият този министър, който разпродава вкусни апетитни парчета по Черноморието от българската земя, не знам на кого, може би на чужденци, може би на олигарси, и превърна Министерството на отбраната в агенция за недвижими имоти. Не за това гласуваха избирателите на Обединени патриоти. Не за това говорихме пред избирателите, когато бяхме на митинги, когато аз уважаеми издигнах... Уважаеми господин Сидеров, моля ви, влезте в темата. Да, това е в темата. Отклонявате се в нарушение на правилника. Моля ви, ако искате, спрете ми микрофона, това вече се е случило. Няма проблем. Ще го кажа другаде. Когато го издигнах за президент, сегашния министър на отбраната, когато му правих митингите и когато съдействах той да стане министър на отбраната и вице-премьер, нямаше обещание към избирателите да даваме 2 милиарда за ненужни скъпи самолети, а да ги даваме за пенсии. Нямаше обещание да продаваме парчета от българската земя на незнайно кого, на олигарси и чужденци. Нямаше обещание да даваме военното разузнаване на някой Бате Харонов. Така че ние ще помислим как да гласуваме. Това ще се види на резултатите, електронните. Въпросът е в това, че ние имаме един министър на отбраната, един вице-премьер, който трябва да подаде оставка, ако правителството иска да оцелее. Това е моето мнение. Ще се оставя
малко време, господин председател. Ако все пак благоволи да дойде господин министър на отбраната, господин президента също е поканен, те да кажат своите аргументи. Защото аз във ветото на президента не прочетох същината на въпроса. За кого се готви това място, което сега се освобождава със съдействието на ГЕРБ? Благодаря за вниманието. Уважаеми зрители, народният представител от БСП Филип Попов обвини колегата си от ВМРО Милен Михов, че лъже откровенно от най-голямата трибуна в страната, именно парламентарната. През 2015 година Милен Михов твърди, че директор на служба военна информация може да бъде само военен човек. А сега, когато неговият министър Красимир Каракачанов обира за конкретен човек, който не е от кариерата, доцент Милен Михов твърди, че директорът на службата може да бъде и цивилен. Беше направена поправка в закона, касаеща тази служба, че директор на тази служба може да бъде военен или цивилен. Ние се противопоставихме категорично, както и ветото на президента беше в тази насока, че директор на тази служба би следвало да бъде само военен. Вносители на тази поправка, на това изменение, включително и господин Михов, през 2015 година, това, което аз прочетах и от трибуната, точно обратното твърди, а сега като вносител казва, че може да бъде или цивилен. Не знам какво е породило тази метаморфоза. От трибуна в зала пленарна Валентин Касалов от НФСБ и Емил Димитров, ревизора от ВМРО, си позволиха да заплашат председателят на Народното събрание Цвета Караянчева с оставка. Наглостта на Касалов премина всякакви граници, той си позволи да определи Караянчева като човек, който е живял в гората на село. Ние мислим, че от тук нататък ще минем в вашето отстраняване. Защото не може да се работи по този начин. Такова нещо не съм видял. Ако вие във вашия край това е нещо нормално, по селата или в горите и се борите с глигани, тук е Народното събрание. Моля това да означава, казвам ви, че от тук нататък или ще влезете в ролята си на председател, или вашето място не е тук. Ако вие не можете да се справите с тези задълженията, изберем друг председател, който може. Действията на Касабов и ревизора можем да опишем с израза «гузен, негонен, бяга». Двамата заедно с други депутати от ВМРО и НФСБ се държаха агресивно с нашия колега Николай Караколев. Те го бутаха и удраха, след като той ги попита защо не са в зала, за да изпълнят задълженията си като депутати. Припомняме ви, че от тези две партии изтъкнаха точно тази причина за отстраняването на Сидеров, Чуколов и Шопов от парламентарната група, а се оказа, че днес Атака бе в зала, а народните представители от ВМРО и НФСБ бяха наполовина. Нали държахте много от Атака всички да бъдат в зала, вие не сте? Нали сте са председател? Няма бута. То не сте в зала, постоянно трябва един депутат да е в зала, вие защо не бяхте? Нали държите Атака да се в зала, а пък вие всъщност ВМРО и НФСБ не сте в зала? Каква е причината? Господин, каква е причината? Защо не говорите? Каква е причината? Някои от вашите колеги вие бяхте, но повечето колеги от ВМРО и НФСБ не бяха в зала днес. Каква е причина? Нали държахте Атака да бъдат в зала? Не мога да коментирам. Каква беше официалната причина да бъдат изгонени Сидорчук и Шопов? Както забелязахте, аз си бях през цялото време в зала. Да, но сиди, и продължавам да си бъда. 6-7 човека от ВМРО не бяха в зала. Кажете защо не бяхте в зала. Ама защо ме путаш, бе? Че тук просто му удари отзад. Има го на камерата. Че му удари отзад. Камерата да го покажа. Вие ме блъзнахте с лака. Удари му отзад. Не. Че му удари. Защо не бяхте в зала? Че му удари. Че му удари отзад. Не ме бутайте. Не, аз искам да вляза. Какво правите? Искам да вляза. Връщ се културно. Искам да вляза. Вие метро, защо не сте в зала? Нали държахте на хората от тази зала? Вие защо не сте в зала? Защо ме удрят? Видяхте ли? Зрителите сами виждат, че екипът на телевизия Алфа се държи културно, но за сметка на това ревизор облъска колегата ни Николай Караколев. Аз бях в кафето, идвам тук, седи, държи ме за ръката, да не мога да влеза в залата. Извинявам се, аз трябва да бия някой, за да влеза в залата, да мога да гласувам. От едната страна държи камерата, от другата страна държи микрофона, опънал кабела в средата, за да стане скандал. Вижда се, че микрофонът не е безжичен и Караколев държи само своя микрофон, а не камера и кабел, както твърди Емил Димитров. Трябва ли да пребие? Да изкарат автоматите и да почват да разстрелват журналисти.
Телевизия Алфа и политическа партия Атака ще съдействат за обезопасяването на улица във Варненския квартал Възраждане. Структурата на партия Атака в морската ни столица ще се заеме с разискване на темата в Общинския съвет и съответно решаване на проблема. Ето и сигнала с молба за помощ, получен в редакцията на телевизия Алфа. Уважаеми господин Сидоров, извиняваме се, че ви занимаваме с нашите проблеми, но във вас ни остана единствената надежда – улицата да бъде обезопасена и осветена. В прикачените снимки може да видите състоянието на улица, което е повече от лошо. Участъкът на улица Ана Феликсова в квартал Възраждане, град Варна, от булевард Цар Освободител към булевард 3 Март е опасен за преминаване. Липсва тротуар и от двете страни. Липсва осветление. Липсва маркировка. Има дупки и неравности, зачестява преминаването на камиони дори над 12,5 тона. Притесненията ни се увеличават, защото наскоро започва учебната година и намалява светлата част на деня. Това е единственият вход в квартала от към булевард Цар Освободител. Другите са на километър разстояние, което е пълен абсурд. В момента в тази част на квартала се строят 8 кооперации, което води до преминаване на камиони и над 12,5 тона през този опасен и тесен участък всяка сутрин. Независимо, че е забранено и постоянно се подават сигнали за това. Молим за вашето съдействие. Предварително ви благодарим. Завършват молбата си варненци. Общинският съветник от Атака във Варна Станислав Темелков се зае със случая и пое ангажимент да съдейства за решаване на проблема. Уважаеми зрители, 16-тият национален събор на приятелите на Русия в България, организиран съвместно от Национално движение Русофили и Община Казанлък, ще се проведе на 14 септември 2019 година, събота, край язовир Копринка, в подножието на легендарния връх Шипка. 16-тият национален събор на приятелите на Русия в България, организиран съвместно от Национално движение Русофили и Община Казанлък, ще се проведе на 14 септември в събота край язовир Копринка в подножието на легендарния връх Шипка. Тази година съборът е посветен на 140-та годишнина от установяването на дипломатическите отношения между България и Русия. Всяка година през втората събота на септември за участие в събора край язовир Копринка се събират около 15 000 почитатели на руската култура и радетели за българо-руско приятелство от всички краища на нашата страна, както и руски граждани, живеещи в България. Основни акценти в програмата тази година ще бъдат поклонение пред паметника на свободата на връх Шипка от 9 часа сутринта до 10. Поднасяне на цветя пред паметника на генерал Скобелев Казанлък ще започне от 10 часа сутринта. Концерт на лауреатите на 6-я национален фестивал на руската поезия, песен и танц «Пусть всегда будет солнце» ще започне от 9 часа и 30 минути и ще продължи до 13 часа. Награждаване на победителите в конкурса «Обичам моята родина» ще започне от 11 часа и 45 минути, ще продължи до 12. Официално откриване на събора 13 часа до 13 часа и 50 минути. Културната програма с участие на български и руски артисти и състави ще започне от 14 часа и ще продължи до 15 часа. За доброто настроение на присъстващите е предвидена богата културна програма с участието на оркестър Плам, Анна Мария, Христо Кидиков, група Грамофон. Гост на програмата ще бъде Сергей Широков, заслужил деец на културата на Московска област. Сред официалните гости ще бъдат Николай Земцов, депутат в парламента на Руската федерация, член на Комисията за развитие на гражданското общество и по въпросите на обществените и религиозните обединения. Ги Метан, депутат от Женевския парламент, председател на Руско-швейцарската търговско-промишлена палата, а също така Андрей Заренков, ръководител на неправителствената организация Естония без нацизъм. Очакват се приветствия от президента и министър-председателя на Република България, от патриарха на Българската православна църква и други. И така, уважаеми зрители, тема на разговор в следващите минути ще бъде именно днешния ден, 6 септември, 134 години от съединението на България. Отново припомним, през есента на 1885 година
България защитава правото си да върне в границите си земята, която и принадлежи. Темата ще дискутираме след броени минути в студиото на Добро утро българи с професор Станислав Станилов. Преди това кратък преглед на събитията. На 6 септември отбелязваме съединението на Княжество България и Източна Румелия. То се случва през есента на 1885 година и е координирано от българския таен централен революционен комитет. На този ден народът отхвърля една несправедливост, наложена от великите сили през юни 1878 година. Берлинския конгрес от 1878 разделя България на Княжество България и Източна Румелия. Останалото под османска власт българско население се стреми към обединение с освободените българи. През 1880 година е създаден българският таен централен революционен комитет, чиято основна задача е да осъществи обединението на княжеството с Източна Румелия. За да се координира работата с местното население, се учредяват и комитетите съединение. През месец февруари 1885 начело на комитета застава Захари Стоянов, който подкрепи идеята съединението да стане под скиптъра на княз Александър I Батенберг. Ролята на българския княз в този момент е решаваща, защото ако той в качеството си на лоялен васал на Османската империя откаже да признае акта на съединението, въпреки силната народна воля, начинанието е било обречено на неуспех. На 6 септември 1885 в Пловдив навлизат отрядите на Чардафон Велики и майор Данил Николаев. Арестуван е областният управител на Източна Румелия Гаврил Кръстевич. Създадено е временно правителство начело с доктор Георги Странски, което обявява присъединяването на Източна Румелия към Княжество България. Два дни по-късно Александър I Батенберг с манифест утвърждава присъединяването на областта и приема да бъде титулуван за напред като княз на Северна и Южна България. Пристига в Пловдив и определя за свой помощник в Южна България доктор Странски. Въпреки съпротивата на някои от големите сили, съединението получава дипломатическо и международно признание. Това става чрез така наречения Тупханенски акт на 24 март 1886 година. Спогодбата е подготвена от българския политик и дипломат Илия Цанов и негов екип. С подписването на договора България и Османската империя постигат споразумение, според което Княжество България и Източна Румелия имат общо правителство, парламент, администрация и армия. Единственото разграничение между двете части на страната, запазено до обявяването на независимостта на България през 1908 година, е това, че българският княз е формално назначаван от султана за генерал-губернатор на Източна Румелия. Денят е обявен за официален празник на страната с решение на Народното събрание от 18 февруари 1998 година. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, както анонсирах и преди броени секунди, студиото на Добро утро българи, при мен вече и професор Станислав Станилов, народен представител от партия Атака. Добро утро, професор, и добро честит утро. Празник. Честит празник на всички. Чуих се дали да ви задам шаблонния въпрос, който задават всички журналисти на днешния ден. Какво ни обединява и какво ни разединява на днешния ден? Но да не влизаме толкова в чисто идеологически разговор, в народопсихологията на българския народ към днешна дата. Времената се менят така или иначе, обаче политиката, която се прави, винаги преминава през историческата призма, през историческия прочит на събитията. В случая днес говорим за съединението преди 134 години. Се навършват всъщност 134 години от съединението на България. През годините много пъти сме дискутирали тази дата. Тя се чества като национален празник. Има и отново тази историческа дата, тя е поредната, в която се възникват спорове и дискусии. Какво може да кажем за нея? Върху историята винаги има дискусии. Това няма спор. За съединението винаги се е гледало с положителна оценка, защото българският народ току-що освободил се, току-що му е създаден от Русия държавата, току-що обществото започва да придобива един градски буржуазен облик по европейския смисъл на този термин и успява да се справи с такива две предизвикателства, като освобождението и сръбско-българската война. Да. Въпросът, ако говорим за дискусия, въпросът е дали е имало друг изход? Дали е имало альтернатива? Хайде да поговорим о този аспект. Каква е била альтернативата, ако не се осъществи съединението? Консерваторите в България, Тодор Икономов, примерно да кажем, има и други негови последователи, аз няма да ги изброявам, са били против този начин на съединение, който нарушава Берлинския договор. Това е международен договор, сключен между великите сили в Европа, и нарушаването на един такъв договор може да доведе до много тежки последствия. Даже да се тръгне срещу волята на освободителката Русия не е проста работа, изисква се много, много смелост.
нашите революционери вече видяли собствена държава, са имали тази смелост. Въпросът е защо консерваторите са били против? Защо не са били, защо този защо са били против, какво са, какво, против какво, този каква начин, този са начин. Ами те са предлагали, Батенберг е знаел, че има едно троецарско споразумение, изключено, мисля, че беше 1881 година между германски император, австрийски и руски император, които са взели решение да се извърши съединение между двете части на България, но то да стане, когато те кажат и когато те осигурят Германия и Австрия да го осигурят дипломатически, Русия във военно отношение. И когато нарушаваме споразумението, след това вие знаете, че почват големи сътресения. След Сръбско-българската война, русофилски бунтове и така нататък, и така нататък. И тогава го знам, това знам по документи, че Батенберг, който обикаля европейските дворове да иска да се закрепи отново на престола, фон Бисмарк, строителя на модерна Германия, му казва така, че ти наруши, ти знаеше за това споразумение, на теб ти беше казано как ще стане съединението, да. Но въпреки ти прие съединението, той се оправдава с това, че народът е били сяло за съединението, че всички политически сили са били за съединението, което е вярно, кажем 90% от тях, и той просто не е можел да откаже, и тогава му каза, но щом като си не могъл да откажеш, сега друг ще седне на твоя трон. Това няма но, нищо. Но това, професор, е било хипотеза. Ако да се изчака още няколко години, за да може великите сили да позволят, ами те може никога да не позволят всъщност. И тук идва съответно това, което се празнува в днешния ден. Да, така е. Не, за правенството няма спор. Това, че е извършен такъв факт, не може да се спори изобщо. Това, че то обединява до голяма степен български народ, той почва да вярва, че ще успее да обедини трите части на България под един покрив в една държава. Трите части на България. Да, но Македония остава извън тази държава и когато става преврата, представителя на Турция, консула, който е бил в Пловдив, казва на съединистите, вие загубихте завинаги Македония. Завин. А ако бяхме изчакали още, както споменахте... Сега това в историята няма не, ако. Пак разглеждаме хипотези. Да, в историята няма ако. Аз разглеждам само фактите. А фактите са, че след съединението на двете България и всички наши съседи оплашени, че може да се съедини и третата България, Македония, и че България ще стане едва ли не диктатор, което е вярно на Балканския полуостров и от нас наистина са се плашили от нашия бърз възход. Всички сили политически се обединяват и пак по нарушение на международните договори значи ние влизаме в Балканската война, след това и нарушаваме договора за Балканския договор нарушаваме, като нападаме, като предварително нападаме по една огромна грешка на Фердинанд и губим всичко. И оттам идва вече и голямата загуба в Първата световна война, където се нареждаме на страната на губещата страна. Макар, че българското общество е било настроено, както са били настроени германците, ще една светкавична война, всичко ще си иде на мястото, се е оказало, че не е точно така, защото с Антантата има много по-големи ресурси. Тази липса на преценка следва България, следва българската държава до самия 9 септември, когато Русия ни обявява, Съветския съюз ни обявява война и окупира територията на българите. Това е големия резултат и въпреки изключително дълновидната политика на цар Борис, ние, както виждате, сме се на губещата страна. Аз ще ви върна 2 минути назад в нашия разговор. Безвъзвратно загубихме Македония. Край. Тогава след съединението, 6 септември, ние слагаме... Всички са против нас. Всички са. Ние всички стават против нас, когато загубим Балканската война. Да. Тогава, след първата страна, даже Черчил предлага България да бъде разделена на няколко части, които бъдат присъединени към нейните съседи. Такава държава и такъв народ да не съществува, това малко хора го знаят. А след втората страна пак е имало такива предложения, но окупацията на Съветската армия на България и изявлението на Молотов във връзка с тази окупация, когато започват да се сключват мирните договори, всъщност блокира всички намерения да бъде ликвидирана България и да бъдат късани още части от нея. Другата тема, която се разпространява и отново заражда така и пали огъня на русофили срещу русофоби, е ролята на Русия. Няма как да не кажем едно изречение и за това. Всяка медия, която отбелязва днешния ден, 134 години от съединението, във всяко едно заглавие, във всеки един сайт, в
който мога да покажа. Ето в момента цитирам от Дарик Нюз БГ, които казват следното. Въпреки съпротивата на Русия и лично на императорът Александър III, Съединението получава дипломатическо и международно признание. Ролята на Русия във връзка с днешния ден и акта на Съединението, доколко те са били против, кога са били против, кога го подкрепят. Значи те са били против този начин на съединение и когато това съединение става, въпреки че Русия има много рязък категоричен отговор, има един документ, който казва, който цитира фразата на Александър III, който между другото е братовчет на Батенберг, обаче двамата никак не са обичали и Симеон Радев много хубаво описва тази неприязан на руския цар към българския княз. Александър III казва, а разделение реч не може бъде. Да. Това е фразата. Руснаците в никой случай няма да искат да се върне обратно това, защото губят визията си на освободител и покровител на българите и пред целия български народ. Ако това беше станало, Русия загубеше завинаги този образ, който продължава десетилетия след това и съществува и до днес. Добре, професоре, искам да поговорим по още една тема. Кратко, ние на 9 септември, сутрешния блок на телевизия Алфа, ще доразвием и ще поговорим повече, но искам да чуя и вашия коментар. Заражда се нов дипломатически, всъщност той вече се зароди, той е факт, дипломатически скандал между България и Русия във връзка с датата 9 септември. Накратко, драги зрители, в Руското посолство ще се организира изложба. Изложба във връзка с Руския културен център. В Руския културен център, който е подкрепен от Руското посолство. Да. Във връзка с датата 9 септември. Тази изложба, сега ще се спъра на няколко думички, които са най-често коментирани. Освобождение от нацизма или окупация от Съветския съюз? Извете, освобождение от нацизма, ние сме на страната на фашистска Германия, ние воюваме с Съединените щати и с Англия и обявяваме война сме и по тази причина ние не сме признати за участник в антихитлеристката, антифашистската, антинацистската коалиция от съюзниците, въпреки че даваме там, не помня колко десетки хиляди жертви в тази война, в тази наречената отечествена война, в двата и етапа. Не сме признати и по тази причина самата комисия, която е на съюзник, която е България, не признава това. Даже аз не си спомням добре дали съпротивата, която е организирана в комунистическата партия, дали съпротивата е призната за реална съпротива. Мисля, че е призната, но не е сигурно. Значи, трябва да се има предвид първо, че наистина цар Борис води изключително маневрена политика. Аз знам факти лично от неговия секретар Петър Морфов, който беше библиотекар в нашия университет и бях близък с него. Знам факти, които говорят, точно обясняват тази изключително далновидна политика да се опита. Той се е опитал да не повтаря съдбата на България след Първата световна война. Но не е могло, тук се намесва идеологическия фактор, където Сталин се опитва да разпространи комунизма в цяла Източна Европа и България по този начин е присъединена именно към съветския блок. Сега, обаче, като се има предвид това, аз вече намекнах, казах нещо важно, най-важното е да бъдат прекъснати опитите, да бъдат откъснати части на България, каквито и имало. Границата с Гърция трябвало да мина южно от река Марица. Границата с Сърбия трябвало да мина на 17 км от София. По първоначалната идея да бъде разделена България, както след предоставена на части между своите противници, защото своите съседи е отпаднала, но въпреки това тя ще да бъде окастена с близо една трета от територията си. Това обаче, след като руснаците ни окупират, Съветския съюз ни окупира и като се готвят да строят тук социализъм и комунизъм, те това не могат да го позволят. И по тази причина от България не беше откъснато нищо. Това е пък голямата полза и затова паметника на Съветската армия, и аз ходя да се поколявам на този паметник на 9 септември, защото по този начин е било избегнато новото разделение на България, което ще представлява едно нищо. Въпросът тук е защо се прави и че тук се насажда комунизма. Нали, тук се насажда комунизма, защото той е бил насаден още преди това в Русия. И ако има някой, който да си е изпатил най-много от този комунизъм, е руския народ.
както и останалите европейски народи. Професор, ще цитирам всъщност изявлението на българското външно министерство, не цялото, първите няколко реда. Без да отричаме приноса на Съветския съюз за разгрома на нацизма в Европа, не трябва да си затваряме очите, че щиковете на съветската армия донесоха на народите в Централна и Източна Европа половин век репресии, заглушаване на гражданската съвест, деформирано икономическо развитие и откъснатост от динамиката на процесите в развитите европейски държави. Външно министерство на Република България няма никакво отношение към тази проява и съветваме руското посолство да не заема позиция в подкрепа на съмнителната историческа теза, казва думичката освобождение, която съответно дава привилегии на някои политически среди в България, тъй като е намеса във вътрешно политическия дебат в страната ни. Дължен съм, разбира се, да запознае нашите зрители с отговорът на руското посолство у нас, които пък отговарят с следните изречения. Изложбата към 75-та годишна от освобождението на Източна Европа от нацизма, която на 9 септември ще представим в нашия културно-информационен център, е подготвена със съдействието на Руското историческо дружество и е насочена изключително към запознаване на българското общество с материали от фондовете на руските архиви. Много от тези документи бяха досега непубликувани или неотдавна разсекретени. Тази изложба няма нищо общо, нито с днешния български вътрешно-политически дебат, нито с отделни политически сили. Накратко. Значи, това е само история. Нищо повече, която се използва в политически смисъл. Тук документът е изработен от професионалисти и има такъв много, много фундаментален текст, но грешката, основната грешка, основната политическа грешка е тази, че пише, че българското, че външно министерство съветва руското посолство. Съветва, то не може да съветва нищо. Руското посолство води самостоятелна политика на Русия, има културен център, правят изложба и това са пълни глупости. 9 септември се е състоял такъв какъвто е и последствията от него се знаят от всички. Още се води тежък дебат в европейската историческа мисъл. Какво представлява този социализъм? Каква е вредата от него? Каква е ползата от него? И тези въпроси винаги се поставят в политически смисъл. Да сравнява се комунизма с нацизма и така нататък, така нататък. Ако комунизма можеше да бъде сравнен с нацизма, той нямаше да просъществува повече от 70 години. Защото нацизма просъществува много кратко, тъй като всички се надигнаха срещу него. А комунизма просъществува твърде дълго, защото твърде много хора извън комунистическия лагер имаха положително отношение към този начин на управление на обществото. И това е безспорно, професор, и не може да се каже нищо повече. Професор, за 9 септември ще говорим на 9 септември в минутите на Добро утро, България, във връзка с изложбата. Вие ще посетите ли? А, да. Защото да я видя, защото пиши, има документи, има нови документи и ще има сигурно нови интересни фотографии. Аз просто се интересувам от тази история. Да, как няма да я посетя? После на мен никой не може да ме замръвява да посещавам каквото и да било. Когато влязохме в парламента, един колега от ВМРО ми вика, професор, вие ще трябва да спрете да ходите в Русия. А? Викам, как така ще спре да ходя? Вика, нашата политика е такава. Викам, вашата е такава, ама нашата не е. Да, впрочем е във връзка и с изхвърлянето на атака от коалиция. И затова сте да отделил съм няколко минутки да повдигнем и тази тема. През тази седмица вие напуснахте групата на Обединени патриоти и в момента, чисто формално по правилник на Народното събрание, се водите независим народен представител, колко ти налепо да звучи, но общо взето ситуацията е такава. Ако може да изложите среща мотиви, кратки мотиви във връзка с това ваше решение. Значи, първо трябва да се каже, че мотивите на колегите, които изключиха Волен Сидоров, Десавчуков и Павел Шопов от парламентарната група, а самата партия от коалицията, са крайно несериозни. Те, основната им част от тях са, че ние не спазваме дисциплината на групата. Първо, всяка партия отговаря пред своите избиратели за това. Да. Всеки народен представител отговаря за своето поведение, политическо поведение, единствено пред избирателите си, пред собствената съвест по конституция. Затова ние не можем да отговаряме пред тях. А трите партии имат различна визия, имат и доста различна политика, защото другите две партии са русофобски, например, а ние сме русофилски. Нали успяхме да говорим за обединение, програма? И ми да, ама в техните аргументи няма нито една дума за нарушаване на коалиционно споразумение. Да. И така нататък. Това са несериозни неща, просто трябваше да се подмени неуправляемата и непредсказуема атака с
управляемите и предсказуеми ВМРО и НФСБ. Да не казвам послушни. Това беше целта. А те много ви се обиждаха, колегите от ВМРО, от НФСБ, че им посочвахте грешките. Може би очакваха от вас вие да си замълчавате, да си затваряте очите. Ние много пъти, ние много пъти сме и замълчавали. Много пъти не сме били съгласни и с промените в законодателство, техни и това, но в името на единството, защото българите, защо ние получихме 27 депутати и изпреварихме ДПС по брой на депутати. По принцип българите гледат общо на нещата и като се каже, че всички патриотични сили са обединени, това действа изключително положително. А сега тяхната парламентарна група пак е наречена Обединени патриоти, ама би трябвало да се вика Разединени патриоти, защото третата партия няма. Те промениха и логото. Обединени патриоти, НФСБ, Атака, ВМРО се промени, остана само ВМ, което е незаконно. На практика това е нова парламентарна група, а правилника го забранява. Това права в правилника го няма, не може да има нови парламентарни групи. Както и да е, в ръководство на Народното събрание ще реши да ще спази юридическите принципи или няма. Не е както и да е, защото това са законотворците още, нали, в нашия орган. Не е както и да е, ние очакваме от тях да се спазва един правилник за работа в Народното събрание. Те това... Има една шопска пословица, която казва, че законът е широко отворена врата у поле и само кой е лут минава из неги. Това във всички управления в България и дори в сегашното е основно водещото. Нарушават се много законите, нарушава се Конституцията. Конституцията, че България е социална държава, а здравеопазването, болници са регистрирани като търговски дружества. По-голямо противоречие не може да има. Нали, пише в Конституцията, че с референдуми се управляват основни насоки на българската политика, в смисъл политическия живот, а пък за да влезем в Европейския съюз, в НАТО нямаше референдуми. В другите държави имаше, ефено Хърватска имаше. Казва, че за външни въпроси, които касат геополитиката на народа, не трябва да се допитва. И не трябва. За НАТО, Европейски съюз не трябва да се допитва. Това значи, че няма демокрация. Добре, професор, последен въпрос към вас. Така или иначе, новият политически сезон започна, определено започна доста горещо, доста напрегнато. Предполагам, че така ще продължи и до края на 2019 година. Предстоят местни избори, предстои избор на главен прокурор. Разбира се, неизменната тема е бюджета за следващата година. Партия Атака и от това, което разбрахме и от господин Сидоров, и от господин Нотев на трибуна, продължава да защитава своите идеи, своите точки, да, своите принципи. Да. Няма нищо да променяте. Не, няма да имате променяме си... нищо. Няма да променяме нищо. Може да актуализираме някои неща, да, което е редовно, тъй като си изминава доста време от живота, плана, живота минава, от излизането на плана Сидоров, но по принцип ние ще държим на тази своя платформа. Добре, много ви благодаря, професоре, за разговора, който проведохме и за минутите, които ни отделихте. Още веднъж желая ви честит празник по повод днешния ден. Отбелязваме 134 години от съединението. Уважаеми зрители, ние продължаваме след секунди. Официалният представител на Руското външно министерство Мария Захарова заяви, че представители на либералния световен ред изразиха желание за закриване на ООН. А също така са се опитали да компрометират Съвета за сигурност на световната организация. Искам да напомня, това не е трудно да се провери. В началото до средата на 2000-те година настоящите политически фигури в Вашингтон имаха концепция, според която ООН просто трябва да бъде закрита. Това също можеше да бъде постижение на либералния световен ред, ако не бе твърдата позиция на Русия за спазване на международното право, каза Захарова. По думите, те са се опитали многократно да компрометират организацията чрез информационни кампании в медиите, скандали и дори с директна агресия срещу членове на Съвета за сигурност на ООН, както и срещу самата институция. Имам предвид фалшификациите, които Съединените американски щати си позволиха в залата на Съвета за сигурност с епруветки, когато Колин Пауъл използва мястото и авторитета на този орган, за да реализира собствените си цели. В крайна сметка, този удар беше нанесен само
беше нанесен, прощавайте, именно на Съвета за сигурност, заяви Мария Захарова. По-рано в интервю за Financial Times руският президент Владимир Путин заяви, че според него така наречената либерална идея вече не е актуална. По-късно тази позиция беше коментирана от ръководителят на Европейския съвет Доналд Туск, докато британският премиер Борис Джонсън обеща чрез Брекзит да докаже на руският лидер ползата от либерализма. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, британският музикант, създателят на групата Pink Floyd, Роджер Уотърс, подкрепи основателят на WikiLeaks Джулиан Асанж с мини-концерт пред Британското министерство на вътрешните работи в Лондон. Това съобщават Russia Today. Целта на митинга, който събра няколко стотин души, беше да предотврати екстрадацията на Асанж в Съединените американски щати. Уотърс е известен с активната си гражданска позиция. Пред събралата се публика, музикантът изпълни култовата песен Wish You Were Here, или в превод Бих искал да си тук. Припомняме, че след 2006 година WikiLeaks, оглавявана от Джулиан Асанж, публикува хиляди секретни документи, включително за военни престъпления на Съединените американски щати. В тази връзка щатите откриха дело за шпионаж и сега настояват Асанж да бъде екстрадиран в Съединените щати от Лондон, където журналистът прекара последните години в посолството на Еквадор, като в политическо убежище. Според съвкупността от обвиненията му го грозят до 175 години затвор. Арестуването на Асанж предизвика огромен резонанс в цял свят, последвано от множество коментари на политици, общественици, дейци на културата, журналисти и други активисти. Бившият анализатор от Американската агенция за национална сигурност Едуард Сноудън също изледа с публичен коментар по темата, като нарече ареста на Асанж мрачен момент за свободата на печата. Сега Асанж излежава присъда от 50 седмици в британския затвор Белмарш, сравняван с Гуантанамо, където по думите го третирали по-зле от убиец. Аз съм в ада, заявил затворникът на брат си последното им свиждане. Асанж е казал на брат си Джон Пилджър да предаде на хората, че не е само той. Предаем, че не съм само аз. Това е много по-голямо. Става дума за всички ни. Всички журналисти, които вършат работата си, са в опасност. Съобщението е просто. Внимавайте или и вие ще свършите в американска адска дупка, цитира Асанж Джон Пилджър. Президентът на Турция Реджеп Ердоган заплаши, че ще позволи на сирийските бежанци да напуснат Турция и да се отправят към западните страни. Това ще се случи, ако близко бъдеще не бъде създадена така наречената зона за сигурност в Сирия, предаде РИА Новости. Турският президент допълни, че ако на Анкара не бъде оказана обещаната помощ от Запад и не се постигне споразумение с Съединените американски щати, до края на месеца тя е решена да създаде въпросната зона за сигурност сама. По думите на Ердоган, Турция има за цел да презасели близо 1 милион от почти 4 милиона сирийски бежанци в зоната за сигурност. Ще бъдем принудени да отворим вратите си. Не могат да ни задължат да се справяме сами с тази тежест, категоричен бе той. Според турския държавен глава, Турция не е получила необходимата подкрепа от света, за да се справи с бежанците от Сирия. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, сутрешния блок Добро утро българи продължава с документален филм за Самарското знаме. Е един филм на нашите колеги Теодора Куцурова-Смилянска и Евтим Смилянски. Знаме със следи от свещи от молитви. Знаме поръсено с кръвта на героите. Бойното знаме, заедно с клетвата на война, е най-яркият елемент на воинската символика, олицетворяваща дълга към отечеството, държавността и армията.
Самарското знаме е една от най-тачените български светини. То се е превърнало в символ на руско-турската освободителна война от 1877-78 година. То е единственото знаме в историята на България, което е наградено с орден за храброст. Идеята за изработване на бойно знаме на българите, борци за национално освобождение, се заражда в руския град Самара по време на априлското въстание през 1876 година. Тя принадлежи на Варвара Василиевна, съпруга на депутата в градската дума Пьотър Алабин. Бившият военен, преминал на гражданска служба, се обръща към градския съвет в Самара с идеята да бъде изработено бойно знаме за българските опълченци. То есть Алабин предложил городской думе, было даже собрано специальное заседание городской думы по решению этого вопроса, и эта инициатива была одобрена. Това е днешният Иверски девически манастир. Той е създаден по инициатива на гражданите на Самара през 1850 година. Официално женската община е утвърдена с императорски указ през 1855 година, а през 1860 е преименувана в женски манастир. Името Иверски е пожелание на Екатерина Ивановна Марихина, която дарява фамилната икона на Божията майка Иверская. Тук през 1876 година монахините от манастира са шили и украсявали с златни нишки българската светиня. В изработката активно е помагала съпругата на Алабин, Варвара Василиевна. Знамя било здесь вышито сестрами под руководством второй игумени матушки Антонины, которая сама была очень хорошей вышивальщицей, золотошвейкой. И под ее наблюдением вышивалось это знамя по эскизам художника Симакова. На одной стороне было на фоне креста вышито изображение, вернее, Матери Божией Иверской, а на другой Кирилл и Мефодий, славянские просветители. Но почему Иверской? Потому что сам монастырь имел эту икону и носил название вот именно в честь Иверской иконы Божией Матери с самого своего основания. Так вот, эта икона, изображение ее было на этом знамени. Сестры, прежде чем вышить это знамя, долго постились, молились. И вот это вот духовный настрой, вот это вот желание передать через это знамя свою любовь, свою веру, чтобы народ наш вместе с болгарским народом, другими народами победили вот этих турецких захватчиков, которые вот мучили народ 500 лет. Оно имело серебряный наконечник из червонного серебра, висело две ленты, синяя и красная. На одной было вышито «Да воскреснет Бог и расточатся в рази Его», а на другой «Болгарскому народу от России Самара год такой-то». Валерия Плетньова, научен сътрудник в Самарския историко-краеведчески музей Пьотър Алабин, разказва, че веста за българското въстание от 1876 година предизвикала голям обществен резонанс в цялото руско общество, а някои самарци предпочели да оставят своето учене, работа, семейство, за да отидат в България и да подкрепят своите братя в освободителната им борба. Вот, например, у нас есть запонки самарского студента. Имя его до нас, к сожалению, не дошло. Плетньова разказва, че това, което се знае за него, е, че е заминал за България поради чисто човешки душевен порив и там е загинал. В музея се пази траурната лента на неговата невеста, чиято фамилия е Кудряшова, и най-вероятно тя е предала тези предмети преди много години във фонда на музея. В Самаре она называется космической, потому что у нас делали ракетоносители для космических кораблей, «Союзы», известные вам. Но мне кажется, что высшим взлетом духа самарского народа, людей, которые живут вот в этом городе, где вы находитесь, является не создание космических кораблей, а вот тот порыв, то народное чувство, которое живет здесь, которое
издревле было присуще волгарям. Народ не мог равнодушно смотреть, как уничтожается братский славянский народ. По решение на думата на град Самара от 29 април по нов стил 1877 година, знамето е предадено на великия княз Николай Николаевич, за да бъде връчено на българското опълчение. Всички мъже от царското семейство са участвали в освободителната война, разказва генерал-лейтенант Леонид Решетников, историк и заместник-председател на Съвета на обществото за развитие на руското историческо просвещение Двуглав Орел. И мой син, и братя, и пленници, всички бяха на фронт. Това означава, че тази война в Русия смяташе за война на целия народ. За война, която имаше един духовен съдържай. Войната за духовното освобождаване, не само териториално, както много обичат и пишат там за някакви планове, Константинопол и други работи. Не, това беше за руския народ и за руските за романови. Това беше война, имаше един дълбок духовен съдържай, да го освободят братите, православните братите. Това беше най-важното. И имаше и жертва, да, пленник на царя Сергей Романовски, герцог Лихтенбергски, загина. Близо село Иваново, Русенск. Загинал по време на едно разузнаване, което той спровеждаше и един куршун попадна в неговата глава и той там загина. Решетников допълва, че членовете на Романовата династия не са стояли в тила, а са командвали батальони, полкове. Бяха офицери, обикновени офицери на фронта. Това е много важно също. Разбира се, цар не бягаше с сабето в ръката, той е командваше, но Много членове на тази династия участваха като бойни офицери. На 18 май по нов стил 1877 година в Плоещ делегация от град Самара, начело с градоначалника Ефим Кожевников и Пьотър Алабин, връчва самарското знаме на българското опълчение на специална церемония. Знамето е заковано на дръжката с златни пирони. Последният пирон е закован от стария поборник, войводата дядо Цеко Петков. Той пръв приема знамето от главнокомандващия българското опълчение генерал Николай Столетов. Ден по-късно българските доброволни дружини полагат клетва пред самарското знаме, пръв знаменосец на което е Антон Марчин. Знаменна рота е трета опълченска рота от трета опълченска дружина с командир подполковник Павел Калитин. Константина Корчева, правнучка на един от спасителите на самарското знаме, Никола Корчев, разказва как баща й е преразказвал спомените на известния опълченец за подполковник Калитин. Подполковник Калитин бил един изключително интелигентен човек. С невероятна осанка и човек, който се е спирал и е говорил с всеки един от опълченците. За желанието на руския народ да помогне на своите братя на Балканите, разказва и Ирина Калитина, родственичка на подполковник Павел Калитин. Тя споделя, че първоначално хората са се опитвали да съберат пари, но след това е станало ясно, че само с пари нищо не може да се направи. Достоевски и Тургенев стали делать публикации. Тургенев написал всем известное письмо, да, о крокете в Виндзоре, о том, как королева играет крокет головками болгарских младенцев. А Достоевский написал про балканские вопросы и о том, что да, нужно заступаться, потому что это наши братья-славяне. И тогда по всем храмам российским в проповедях
стали говорить о том, что происходит, и зачитывать. Още преди обявяването на войната от Русия към българските земи се стичат доброволци. Я знаю, что даже горцы наши вот на Кавказе, они очень активно участвовали. Даже казаки, там вот семья была одного казака, который нашили себе на мундиры. Отец семью с сыновьями нашили на мундиры такие как бы плакаты, где было написано «За веру христианскую». Против, или как-то так, против поругателей веры христианской. И, конечно, русское сердце не могло на это не отозваться, потому что всегда милость была и к павшим, но и милость была к тем, кого обижают. Вот. И тем более, что многие болгары учились в России, и информация была абсолютно достоверная. Вот. И также вот и Павел Петрович отправился туда, и они присягали на этом самарском знамени. Самарското знаме се прочува по време на битката при Стара Загора. Знаменната рота попада под фронтален противников огън. Последователно загиват знаменосците унтер-офицер Антон Марчин, унтер-офицер Авксентий Цимбалюк и опълченецът Минков. Известен в историята остава подвигът на подполковник Павел Калитин. Той с героични усилия успява да спаси знамето от турски плен. Но след това Калитин също бива сразен. И знамето е почти паднало. Дядо Корчо е успял да е взел знамето, навървил го е като пояс около себе си и пълзешком е избягал. Предал е знамето на едно момченце, което е бягало към Еникьой, сегашната Енина. Обаче дядо Корчо получава 10-11 рани от това сражение, но понеже е бил много здрав физически, той е оцелял. Това се е случило толкова стихийно, че дори самият Корчев не е помнял как точно е достигнал до знамето и как е успял да го измъкне. С саможертвата си българските опълченци, в това число и Никола Корчев, успява да спасат самарското знаме, което и донесе свидетелство 140 години след тези събития за героизма на българските опълченци, които стават основата на българската войска след освобождението. Никола Корчев е български опълченец, един от спасителите и последен знаменосец на самарското знаме. В витрината, в която сме представили българското опълчение, място намира и експонати, които са свързани с живота на Никола Корчев. Това са неговите отличия и снимка, които са предадени през 1941 година от сина му Иван Корчев на главния военен музей. Самарското знаме е развявано и в епичните боеве през август 1877 година при отбраната на Шипченския проход от руско-българския отряд на генерал Николай Столетов. Анатолий Столетов е родственик на генерал Столетов. Той дълго време е изучавал историята на рода си. Пред нас той разказа за генерала. Когда Александр II, царь, объявил войну Турции, он рекомендовал Александру Николаю Григорьевичу возглавить русско-болгарское ополчение, потому что он знал болгарский язык, турецкий, фарси, и поэтому и знал дислокацию, как воевать в горных условиях. Ему была самая ответственная задача, значит, занять Шипку, гора Шипку, чтобы не допустить прохождения турецких войск через Шипку. Это была самая опасная и очень сложная задача, которая ценой огромных жизней болгар и русских солдат закончилась хорошо и, в общем-то, удалось удержать Шипку. Когда болгары узнали, что будет возглавлять русско-болгарское ополчение генерал Столетов, все воскликнули: «Ура! Да здравствует генерал Столетов!». В своей работе по... Значит, сначала вы хотели, чтобы болгары просто помогали продовольствием и снаряды, и всякое оружие переносили в горы. В общем, он говорит: «Нет, я хочу, чтобы болгарский народ и болгарские солдаты, ополченцы, чтобы они принимали участие в русско-турецкой войне». И вот так вот создалось русско-болгарское ополчение, которое плечом к плечу заняли оборону
Шипки и държали я до самого освобождения. Опълчението то е предвидено като спомагателна военна част в при създаването си, която ще има предимно околовойни и военно-полицейски функции в хода на военните действия. Събитията показват, че българското опълчение взема участие в едни от решаващите боеве, които и решават изхода на руско-турската война и така също и в едни от най-кръвопролитните боеве. Пришлось буквально чуть ли не камнями, значит, отражать атаки турок, когда закачивались патроны. В жару буквально страдали от того, что нет воды. Тяжело было достать глоток воды какой-то для того, чтобы... И в то же время болгары, болгарский народ постоянно старались помочь продовольствием, всем носили туда в горы. Поэтому помощь была тоже огромной со стороны болгарского народа. И вот после того, как они одержали победу на Шипке, войска генерала Радецкого помогли выбить турок с Шипки. После этого, значит, войска или ополчение русское, они спустились с гор, и, в общем-то, на этом как бы работа генерала Столетова за оборону Шипку закончилась. След войната Трета опълченска дружина е преобразувана в Трета пеша Радомирска дружина. Самарското знаме се пази в гарнизона и в Радомир, откъдето е последният му знаменосец Никола Корчев. По случай третата годишнина от кръвопролитните боеве при Стара Загора, на 19 юли 1880 година се провежда юбилейно честване. По време на тържеството на Самарското знаме е връчен орден за храброст първа степен. Така Самарското знаме става единственото наше бойно знаме, наградено с ордена за храброст, като знакът му е вграден в богато декорираната дръжка. Ирина Калитина споделя своя спомен за първия път, когато е видяла Самарското знаме. Когда мы были в Софии, в военно-историческом музее, то нас повели вот в это хранилище, в эту комнату, где при определенной температуре хранится вот это знамя. Ну, нам сказали, что дотрагиваться до него нельзя, потому что оно в очень таком ветхом состоянии. Мы все это выслушали, но как бы еще не отдавали себе отчета, что это такое. Но когда мы его увидели, это, знаете, вот как израненное тело, то есть оно вот обожжено, пробито, какие-то от него кусочки, клочки. И, конечно, это действительно святыня, мы преклонили колени, поцеловали только лафет. Нам позволили приложиться к лафету, а на знамя мы, конечно, не дерзнули. Ирина Калитина е директор на фонда на потомците на руско-турската война «Самарско знаме». Тя и кръг самишленици търсят потомците от войната и се стремят да популяризират славните страници на историята. Калитина обясни защо фондът на потомците е наречен Самарско знаме. Фонд потомков назван Самарское знамя, потому что мы хотели объединить людей, которые еще живы, хоть что-то помнят, и даже если они не помнят, они несут в себе кровь вот этих людей, и как бы, чтобы они хотя бы заинтересовались этим. Но оказалось, что люди интересуются. У нас был, значит, двоюродный, по-моему, правнук Столетова, Александр Сергеевич Верещагин-Плевака, Ольга Радецкая, Гарталов и другие люди. Я сейчас многих фамилий, конечно, не помню. И раньше мы довольно часто собирались. Собирались, проводили какие-то акции по институтам. Нам хотелось, чтобы как можно больше людей в России, как это ни парадоксально, узнали о том, что была такая война, и что это та самая война, которой можно гордиться. Потому что она действительно была за други своя, она не была нужна. И долго император раздумывал, потому что королева Англии же сказала, что если вы вступитесь за Балканы, то мы начнем в другом месте войну. Алексей Солоницин е известен руски писател и кинодраматург, член на Съюза на писателите на Русия и Руския съюз на кинематографите. Една от последните му книги се нарича «Самарско знаме».
Тя е роман на историческа основа. Защо Солоницин решава да напише тази книга? Ну и приходит время подведения итогов, и вот надо сказать какое-то сыновье слово о своем родном городе. И когда я задумался, что же в моем городе самое великое, самое значительное, то я пришел к мнению, что это Самарское знамя. Вдъхновен от книгата на Алексей Солоницин за Самарското знаме, вицегубернаторът на Самарска област Александър Борисович Фетисов подема инициатива, която да популяризира историята на Самарското знаме и подвига на доброволците и войните, които са проляли кръвта си за своите братя по вяра и език. Причем эта книга мне попала в руки, да, мне ее презентовал. И я ее прочитал, и, конечно, вот описывание там события меня зацепили как с исторической точки зрения, так и с точки зрения человеческих историй, которые соответствуют исторической правде, да, ну, естественно, может быть, с каким-то вымыслом художника, которые были там описаны. И я тут же эту книгу попросил еще несколько экземпляров и дал своим, значит, друзьям, своим товарищам, да, что я говорю, немедленно это прочитайте. Я говорю, это, там, это событие, да, это наша история, которой мы должны заниматься, да, и это очень важная нить, которая нас связывает и с Болгарией. Наред с другите мероприятия, свързани с историята на знамето, самарци решават да изработят ново копие на знамето. То е шито отново в Иверския девически манастир. И вот с настоятельством матушкой Иоанной, да, она тоже, там ей эта история очень понравилась, и монахини тоже приняли участие в изготовлении этого знамени. То есть оно там соответствовало, там, конечно, возможно, какие-то были применены более современные там материалы, да, но в целом оно соответствовало тому знамени, которое было вот, произведено там много лет назад на нашей Волжской земле. После этого у нас так же, как и вот, наши предки, знамя было освящено, прошел чин освящения этого знамени. Както и оригиналното знаме, неговото копие също престоява в Москва и бива поставено до мощите на същия светец. В Москве освящение знамени происходило в 19 веке в Чудовом монастыре на мощах святителя Алексия. Но дело в том, что Чудового монастыря уже нет, потому что он находился на территории Кремля. Там в годы советской власти он был разрушен. Но мощи святителя Алексия, почитаемого, значит, святого, находятся в Елоховском храме в Москве. Узнав об этом, мы заранее проговорили с настоятелем. Это оказался очень совершенно такой обаятельный, чудесный
человек, настоящий такой служитель, да, бывший офицер тоже, да, бывших офицеров не бывает, который нашу тоже инициативу воспринял с очень высокой готовностью. И вот этот чин освящения уже на мощах святителя Алексея прошел, в нем принял участие вот сейчас руководитель нашей области Дмитрий Чазаров, тогда он был член Совета Федерации, но он тоже, значит, принимал участие. Я хочу сказать, что, наверное, вот не только у меня, но у всех присутствующих, а там была достаточно большая наша команда, вот в момент освящения действительно мы вот чувствовали благодать, да, и вот присутствие, да, с божественных сил, и вместе с тем осознавали ответственность за то действие, которое мы делаем. И вот мы, значит, осветили уже на мощь, и мы получили как раз, мне кажется, как раз, и это уже стало не просто, да, копией какой-то, да, там, это стало уже символом, на самом деле, да, знаменем, которое не только было освящено, да, но в том числе оно было, и, если можно так, освящено и десятками тысяч жителей города Самары, да, когда вот оно проходило, и поэтому свою какую-то положительную энергию, там, и доброе отношение к истории, там, и к дружбе с Болгарией, она, там, безусловно, там, транслировалась. Да, Какво мисли Калитина за днешните българо-руски отношения? И что касается отношений, то между людьми, мне кажется, отношения не меняются. Все это политические игры, сегодня одни, завтра другие. Но то, что народ сохранил 400 памятников, да, что это само за себя говорит. И у нас всегда отношения к болгарам самые теплые, потому что мне, например, дедушка всегда говорил, что это наши братья, это наши братья, мы им должны помогать. И я думаю, что никакие политические коллизии, они вот это единство духа, вот это единство литургического пространства, которое давала переносная церковь, и это знамя с Северской иконой, его невозможно разрушить. Оно все равно в сердце людей. Какво мислят столетови за българо-руските отношения днес? Народ болгарский и народ русский с большим теплом друг к другу относятся. Пусть наверху там решают свои проблемы. Мы всегда будем идти навстречу друг другу и развивать наши отношения. По-другому быть не может. Всех времен у нас после встречи с болгарами сложились отличные отношения. У нас много друзей, много товарищей, переписываемся очень много. И поэтому даже вот в 2013 году, когда мы были в селе Столетово, я удивился, все село приехало, делегации были из Софии, из Варны, значит, из Пловдива, Старозагоры, оркестр играл, марши, детский хор пел песни, хор ветеранов, женщины, пели песни про генерала Столетова. Такая теплая была встреча, вложение венков было, просто удивительно. Я никогда не видел какого-то косого и недружелюбного взгляда. Двумя словами не выразить отношения наши взаимные, но то, что такое гостеприимство, такое добро, такое тепло, такая историческая память к героям русско-турецкой войны, такая благодарная память, это по большому счету, а на таком вот бытовом уровне мы дружим уже много-много лет. Какие бы ни были бури, там, ветра, мы никогда не разобьют нам дружбу между нашими народами. У меня много друзей на Фейсбуке болгар. Там в основном из 100 человек, наверное, 80 болгар. И их отношение к нам вызывает такое теплое чувство, такое сердечное, благодарность и ощущение искренней дружбы вот, сопровождает нас все эти годы. Спасибо огромное. Благодаря болгарам. Жена занимается перепиской на Фейсбуке, более 20 болгар. Все новости мы сообщаем им, они делятся своими новостями, поэтому мы в курсе всех событий. Вот. Поэтому я передаю большой привет всем болгарам. Пусть они живут и здравствуют, чтобы был мир на земле, и чтобы все мы были живы и здоровы.
Родственичката на подполковник Калитин сподели с нас една своя случайна среща в България. Вот сам народ, он удивительно расположен. Мы, знаете, мы попали на ошибку, и когда мы спускались, смотрим, два парнишки там перебегают. И они что-то услышали, что мы говорим по-русски. Они говорят, вы по-русски? Мы говорим, да. И они говорят, братушки, мы так не ожидали, потому что я думала, это времена давно прошедшие, так не называют. Это молодые ребята, у меня даже их фотографии остались, мы какое-то время даже переписывались с ними. Вот. И оказалось, что у одного из этих мальчиков прадед воевал вместе с Павлом Калитиным. Только Павел Калитин погиб, а он потом продолжал воевать на ошибке. Солоницин е потомък на руски доброволец от освободителната война. Неговият прадядо Иван Солоницин е бил барабанчик при генерал Скобелев. Когда я стал уже зрелым человеком, мне захотелось узнать о своих предках. И я узнал, что Иван Солоницин добровольцем на Верхней Волге, из Нижнего Новгорода, из деревни, пошел на войну, как и самарские люди. И в боях на Шибке он погиб. Вы знаете, я прозаик, но в минуты особого волнения, особого такого духовного настроя, иногда оно пишутся стихи. Вы не найдете, наверное, ни одного прозаика, который в молодости бы не писал стихи. Вот есть такое стихотворение, я могу вам прочитать его, называется оно «Завет», и посвящено оно моему прадеду Ивану Солоницыну. «Мой прадед, лихой барабанщик, на 21-м году однажды проснулся пораньше и зашагал на войну. Не знаю, что здесь сработало, но дали ему барабан. И бил он в него, как надо, и звал за собой россиян. А рядом реяло знамя, и Скобелев генерал. И бились они, как надо, за братьев своих болгар. Так шел Иван Солоницын, плечист, невысок и силен. Бывает, что он мне снится, я вижу, как падает он. Я вижу, как обнимает балканскую землю он, как кровью солдат истекает, и дальше идет батальон. Идти, пока кровь не остыла за братство славянских стран, об этом гремит и поныне прадеда барабан. Хочу, чтобы так было, коль голос мне Господом дан, чтоб слово мое прозвучало, как прадеда барабан. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, нещо издание на Добро утро Българи, сме подбрали да излучим още няколко, както международни, така и няколко материала чисто вътрешно-политически план. След демонстративна среща с Жеравна между лидерът на Националния фронт за спасение на България Валери Симеонов и бившият втори в ГЕРБ Цветан Цветанов,
тръгнаха слухове, че двамата ще правят общ политически проект – сътрудничество или заговор срещу премиера Бойко Борисов. Валери Симеонов не отрече тези твърдения. Както знаем, Цветан Цветанов и депутатът на Валери Симеонов Борис Ячев бяха сред най-върлите защитници на Истанбулската конвенция. Дали това е било заради близките мъжки отношения между Цветанов и Симеонов, можем само да гадаем. Знаете, че още когато се заговори за проблема, също с няколкото проблема в Истанбулската конвенция, подозрените бяха, че действително става въпрос за некоректен превод. А ние тогава казахме още преди две седмици, когато този проблем всъщност възникна, че или бихме приели един вариант с съпътстваща декларация, уточняваща декларация по-скоро, или по-скоро нов превод, когато видим новия превод и ако там онова, което нас ни притеснява изчистено, ще подкрепим. Министерски съвет е органа, който може да внесе Истанбулската конвенция. Смятам, че със заявената воля, това, което в момента полагаме като усилие, да можем да адаптираме законодателството. Първия работен ден от новия сезон на парламента попитахме Валери Симеонов дали обмисля общи политически действия с Цветан Цветанов. Вместо да отговори на въпроса ни, той заговори за някаква евентуална интимност между тях. Вие с Цветанов имате ли някакви по-сериозни отношения? Ще правите ли някакъв съюз за местни избори или нещо подобно? Аз мисля, че не е етично да такъв въпрос да ми задавате с намека, който внушавате. Нямам чак такива близки отношения с Цветанов, за каквито намеквате. След пресконференцията Валери Симеонов заговори нашия екип, като заяви скандалното. Ти какво намекваш, че си сендър? Е, няма нещо да правите. Като резултат от последното издание на Международния авиационно-космически салон МАКС 2019 в Русия, Росавиационен експорт планира да подпише договори за доставка за няколко милиарда долара на руски самолети, хеликоптери и система за противовъздушна отбрана. Това съобщи в неделя директорът на компанията Александър Михаев. Като резултат от поредното издание на Международния авиационно-космически салон МАКС 2019 в Русия, Рособорона Експорт планира да подпише договори за доставка за няколко милиарда долара на руски самолети, хеликоптери и системи за ПВО. Това съобщи в неделя директорът на компанията Александър Михеев. Не се съмнявам, че основният резултат на МАКС 2019 ще бъдат нови договори за доставка на руски самолети и хеликоптери, системи за противовъздушна отбрана в чужбина. Успешното изпълнение на само тези проекти, които обсъдихме с партньорите в тези августовски дни, ще донесе няколко милиарда долара на руските предприятия, заяви той. Михеев добави, че от началото на 2019 година Руската федерация е доставила за над 8,5 милиарда долара руски продукти на отбранителната промишленост в чужбина, като половината от всички доставки са свързани с авиацията и с противовъздушната отбрана. Михеев припомни, че днес общият пакет от поръчки на Русия за военни продукти традиционно възлиза на около 50 милиарда долара. От пресслужбата на компанията съобщиха, че Рособорон Експорт е провел над 200 предварителни преговори, консултации и технически презентации за чуждестранни делегати на МАКС 2019, който се проведе в близост до Москва в град Жуковски от 27 август до 1 септември. На МАКС 2019 Русия по-специално бе представен изтребителят пето поколение Су-57Е, многоцелевите изтребители Су-35, бойно-тренировъчният Як-130, военно-транспортните самолети, бойно-десантният хеликоптер Ми-35М, системите Панцир-1 и други. Рособорон Експорт отбелязва рязък ръст на интереса на чуждестранните клиенти към Су-57 в резултат от въздушното шоу на МАКС 2019. Русия и Иран планират да проведат съвместни военни учения в Индийския океан. Това потвърди министърът на външните работи на Иран, Мухамад Джавад Зариф, цитиран от агенция ТАСС. По думите на иранския външен министър, тези учения по никакъв начин няма да поставят под заплаха сигурността на съседните страни. Зариф не посочи датата на ученията, но според неотдавнашни съобщения, тези маневри трябва да се състоят към края на тази година. По-рано министърът заяви, че официален Техеран приветства инициативата на Москва за колективно гарантиране на сигурността в Персийския залив.
Инициативата е призвана да гарантира безопасност, съдоходство и енергийна безопасност, от което са заинтересувани както самият Иран, така и страните от региона и в света. Зариф напомни също така, че Иран е заинтересован от подписване на пакт за ненападение със съседните страни от Персийския залив. По-рано Техеран направи такова предложение на страните от района на Близкия изток. Инициативата не е загубила актуалност заради присъствието в региона на военни сили на Съединените щати и потенциалната заплаха от провокации и дори въоръжени стълкновения, тъй като Техеран оставя за себе си правото за най-решителен отпор в случая на посегателство на неговите граници или при опит да се организира икономическа блокада. За съжаление, американците говорят за прехвърляне на контингенти в този район. Това ще доведе до увеличаване на напрежението, предупреди ръководителят на иранската дипломация. Ръководството на Полша политизира събитията в годишнината от началото на Втората световна война. Това заяви председателят на Държавната дума Вячеслав Володин, като добави, че това обижда паметта на загиналите войници за свободата на тази страна. Действията на полското ръководство обиждат паметта на над 600 000 войници и офицери, загинали за освобождението на Полша от поробителя, спасявайки полския народ от изтребление. Винаги трябва да помним това, независимо кои партии и президенти идват на власт, каза Володин. Руският политик подчерта, че е време полското ръководство да разбере, че победата във Втората световна война не е оцветена политически и ролята на Русия в този конфликт е призната от всички народи по света. Ръководството на Полша с действията си, смята Володин, показва своята малоценност. Разбира се, сателитните страни искат да угодят на онези, които са ги поели под крилото си, за да получат благосклонност. Те са толкова ревностни, че не забелязват, че поведението им е злоупотреба с историята, човечеството и морала, заяви председателят на Държавната дума. По-рано руското външно министерство напомни, че именно Съветският съюз е освободил Европа от нацизма, като по този начин е спасил европейската демокрация от унищожение. На 1 септември в Полша се проведоха мероприятия, посветени на 80-та годишнина от Втората световна война. Представители на Русия обаче не бяха поканени. Германският президент Франк Валтер Штайнмайер поиска прошка от полския народ за най-кървавия конфликт в човешката история по време на церемония в полския град Велюн, където паднаха първите бомби след началото на Втората световна война преди 80 години. Той изрази благодарност на Съединените щати, чиято армия, по думите му, е победила врага във Втората световна война заедно с съюзниците им на запад и на изток. Американският президент Доналд Тръмп отмени планираното си посещение в Полша заради урагана Дориан в щата Флорида. Президентите на Русия и Монголия Владимир Путин и Халтмаагийн Батулга са подписали нов договор за приятелство и всеобхватно стратегическо партньорство между двете страни. Това съобщи РТ. Нията по подписването на договора се състоя след преговорите между двамата лидери в Държавния дворец в Улан-Батор, където руският президент пристигна с официална визита. По-рано Владимир Путин отбеляза пред монголския вестник Одрин Сунин, че този документ е изготвен въз основа на споразумението за приятелски отношения и сътрудничество от 1993 година. Има безсрочен характер и извежда двустранните отношения на качествено ново равнище. Двете правителства също така са подписали протоколи за възобновяване на действието на споразумението между Русия и Монголия от 3 март 2004 година за оказване на Улан-Батор от страна на Москва на безвъзмездна военно-техническа помощ. Руският президент смята взаимодействието между Москва и Улан-Батор по въпросите на борбата с тероризма и военно-техническото сътрудничество между двете страни за ключов фактор за гарантиране на сигурността в Азия. Руският президент напомни, че през август в Монголия се състояха поредните съвместни военни учения и добави, че тази практика ще продължи. По думите на руския държавен глава, позициите на Русия и Монголия по актуални въпроси на регионалния и международния дневен ред съвпадат или са близки. От своя страна монголският президент Халтмаагийн Батулга изтъкна, че отношенията между Монголия и Русия са достигнали ново равнище и сътрудничеството им навлиза в нова ера. Драги зрители, от 24 до 28 юли тази година в Севастопол се проведе конгрес на Международния съюз на антифашистите. В него взеха участие представители от 27 страни. Сред обсъжданите теми бе военно-политическата обстановка. Пред екип на телевизия Алфа, експертът по геополитика от Белгия и председател на Международното обществено движение Еврорус –
Крис Роман коментира ядрената заплаха в Европа и призова за общи действия срещу превръщането на европейските страни в мишена заради американското ядрено оръжие. От 24 до 28 юли в Севастопол се проведе конгрес на Международния съюз на антифашистите. В него взеха участие представители от 27 страни. Сред обсъжданите теми бе и военно-политическата обстановка. Пред екип на телевизия Алфа, експертът по геополитика от Белгия и председател на Международното обществено движение Еврорус Крис Роман коментира ядрената заплаха в Европа и призова за общи действия срещу превръщането на европейските страни в мишена заради американското ядрено оръжие. Скоро отново бе повдигнат въпросът за американското ядрено оръжие в Европа. Стана въпрос и за Белгия. Как реагира обществото на това и какво е вашето отношение? Факт е, че американски ядрени оръжия има, например, в Белгия, на базата Клайнеброгел. Това е във Фландрия и това е много лошо. Аз съм белгиец и искам ние, белгийците, да решаваме какво да става в Белгия. Това ядрено оръжие ще доведе до там ние да изгубиме суверенитета си. Защото на американските бази американците решават какво да става. А ние, белгийците, не взимаме никакви решения. Те държат ключа, те държат всичко. Те вземат решение дали да използват тези ракети или не. Кога да бъдат изстреляни. Това, разбира се, е в разрез с суверенитета ни. По втория пункт. Факт е, че тези оръжия са разположени в Белгия и Белгия става цел. Ако започне война, например с Русия, Белгия е цел за руските ракети. Това, разбира се, е нормално, защото руската армия, генералите вече казаха, че там, където има ядрено оръжие, срещу нас там ние ще удряме с ядрени ракети. Що руска армия говорила, это правилно, конечно, а не правилно. Това, което заявява руската армия, е правилно. Например, ако има терорист и той вземе заложници и използва деца, за да не стрелят по него полицията. Ние казваме, че той е страхливец и буклук. Сега американците използват нашия народ като щит. Срещу Русия, разбира се. Това значи, че са страхливци. Това не е сериозно. Желая колкото може по-бързо тези ракети да си заминат за дома, зад океана. Ако Америка иска ядрена война, те да си я правят. Но не това да става в нашия дом. Решително съм срещу това. Как мислите, възможно ли е организации в България, Белгия и въобще в Европа да започнат движение за мир и против американското ядрено оръжие в Европа? Разбира се, такова движение е възможно. Но ако ние искаме това движение да има успех, трябва да помислим каква да е тази партия, какво движение да е това, ляво или дясно и така нататък. Това е много важно. Важна е нашата сигурност. Защото ако една американска бомба падне или друга бомба падне върху нас, не е важно дали сме леви или десни или от коя партия сме. Можем да направим един фронт. Фронт срещу НАТО. Можем да го наречем както решим. Например, фронт срещу НАТО и той да бъде навсякъде в Европа. Можем да го направим. Ако искаме да успеем този фронт, тази организация трябва да бъде отворена за всички. След обсъжданите теми на форума, драги зрители, бе и военно-политическата обстановка. Пред екип на телевизия Алфа, Михаил Макарук, генерал-майор от руската авиация, също така е доктор на военните науки, коментира рисковете пред България на фона на изострящата се военно-политическа обстановка и прекратяването на договора за ракетите със среден и малък обсек. От 24 до 28 юли в Севастопол се проведе конгрес на Международния съюз на антифашистите. В него взеха участие представители от 27 страни. Сред обсъжданите теми бе и военно-политическата обстановка. Пред екип на телевизия Алфа, генерал-майор от руската авиация Михаил Макарук коментира ядрената заплаха в Европа и опасностите пред България. Ще започна с два договора. Единият – договор за ракетите със среден и малък обсек на действие, който беше прекратен.
и другият за стратегическите настъпателни въоръжения, който изтича през 2021 година и е възможно да не бъде продължен. Как оценявате ядрената заплаха, за която отново започва да се говори в Европа? Ако американската администрация не вземе радикални, конкретни и честни мерки относно техните решения за излизане от договора за ракетите със среден и малък обсек, то за Европа и за света това ще бъде катастрофално. Защото по появили се наскоро сведения в медиите, из които разполага Генералния щаб на Руската федерация, става ясно, че и досега на територията на Германия и други страни, в това число и Турция, има бойни заряди с ядрени бойни глави. Боезаряди с ядерними боеголовками. Если после 21-го года... Ако след 2021 година не бъдат приети конкретни решения между Москва и Вашингтон, заплахата от ядрена катастрофа ще нарасне. Ядерно катастрофи възрастаят. Но это зависит только от Вашингтона. Но това зависи само от Вашингтон. Под всякакъв предлог, специалистите в Пентагона, съветниците на президента на Съединените щати, изопочавайки действителността, твърдят, че Русия е виновна и ги принуждава да излязат от този договор. И аз конкретно, разполагайки със сведенията, с които разполагам като офицер, генерал от въоръжените сили на Русия, искам да кажа, че всичко това е лъжа и провокация. С цел да бъдат оправдани решенията на САЩ да излязат от този договор. Решение США выйти из этого договора. Мы предложили, что есть. Има още време да се помисли, да се прецени всичко и да се намери правилно, прагматично решение. Да запазим и да действаме по договора, който вече съществува. По тому договору, который был. Можем ли да сравним днешната ситуация с събитията около Карибската криза и какво може да направи обществото, за да предотврати това? Настоящее время. Правильно вы сказали. Към настоящия момент вие правилно казахте. Кризата в Европа се задълбочава. Именно поради решението на американската администрация. И то, что вы упомянули Карибский кризис, конечно... И това, че вие споменахте Карибската криза, да, разбира се, тук може да се правят паралели. Но това, което беше постигнато при залеза на студената война, сега се унищожава и ние вървим към гореща война. И ми в Москве, наше руководство в Кремле. И ние в Москва, нашето руководство в Кремъл, руководството на въоръжените сили на Руската федерация, възнамеряваме все пак да убедим Съединените щати да не се допусне да расте заплахата за човечеството от ядрена катастрофа. Нарастава. Думаю, что найдут. Мисля, че ще се намерят хора, които да убедят Тръмп, както убедиха Джон Кенеди, по време на Карибската криза, да намери компромис, който да е в интерес на двете страни и на цялото човечество. В последно време отново започна да се говори за това къде в Европа се намира американско ядрено оръжие. В същото време България закупува F-16, а в страната ни има 4 американски бази. Излязоха публикации, че около тези самолети напрежението между Турция и САЩ е възможно американците да решат да донесат ядрените си бомби B-61 от Инджирлик в България. Ако това се случи, каква провокация могат да направят американците у нас? Смятам, че в София и президентът, и премиерът, и депутатите все пак ще се замислят и ще вземат правилното решение. Не надо землю Българии. Не трябва българската земя да става плацдарм за военни конфликти. Не надо землю Българии и народ. И не трябва българската земя и българския народ да се подлагат на удари, защото ако започват бойни действия, първо тези обекти на военновъздушните сили, които са обозначени, че е възможно. Предполага се, че на тях може да се разположат въоръжени на летищата, на българската територия, тогава те ще бъдат унищожени първи. Затова Вашингтон и София не трябва да принуждават Русия да взема адекватни мерки в защита на своята сигурност и суверенитета на своя народ. За да е чисто небето над Русия. Чтобы небо над Россией было чистым, конечно, если будут размещены эти военные. Разбира се, ако бъдат разположени тези военновъздушни сили на САЩ на територията на България, заплахата за българския народ и българската държава ще нарасне.
възрастаят. Потому что там находятся силы и средства. Защото там има сили и средства, военна техника и персонал на Съединените щати, който започва Руската федерация. Думаю, что все-таки... Мисля, че все пак народът ще поиска от правителството да не превръща страната в плацдарм за нападението върху Русия, в случай, че конфликтът се изостри. Драги зрители на телевизия Алфа, това бе и всичко за днешното издание на Добро утро, българи. Пишете ни винаги на сутринят alfa.tv.bg, винаги може да ни намерите на страницата ни във Facebook. Добро утро, българи, а от мен и от целият екип пожелавам приятен и успешен ден.